Върна се? Така е. Тогава, сър, ще сте последният ми клиент, защото си тръгвам точно след 30 секунди. Тръгвате? Да, сър. Да дойде с вас. Нямате ли друга работа? Не. Приключих с работата. Изглеждате доволен. Така е. Проклятие! Не ви виня. Елате, но не знам дали паралнята ще ви се стори вълнуваща. Имам си задачи. А сега решете какво искате и ще ви обслужа. Кафе? Моля, със сметана и захар. Е, как върви? Добре, сладък е. Хлапето идва преди мен. Мисля, че майка му е работила тук. Е, какво да бъде? Името ти? Ще го получиш безплатно. Деби. Дебора. Като песента? На Бекли? Да, само че аз съм Дебора. А там се пее Дебра. Не, я знам. Ами започва така. Видяхте в Джейси Пени. На баджа ти пишеше Джени. Джени? Той иска да си легне с Джени, но също и с сестра и Дебра. Песента дори не е за мен, а за сестрата. Сестра ми се казва Мери. Всички песни са за нея. Мери, Мери, къде отиваш? Гордата Мери все още гори. Вятърът нашепва Мери. Е, тя печели. Има си безброй песни, а аз само една. Имаш две. Коя е другата? Тази, за която говорих. И чия е? На Трекс. Тирекс? Да. Чувала съм ги, но тази не я знам. О, Дебора, колко приличаш на Зебора. Зебора? Нещо като зебра. Аз съм в черно и бяло, така че става, да. Мисля, че я имам тук. Леле, колко такива имаш? Имам различни за различни дни и настроения. А, значи сега си в розово блестящо настроение. Сега да. Как се казваш? Бейби. Моля? Как се казваш, бейби? Бейби, бейби. Да. Тогава биеш всички ни. Почти всяка песен е за теб. Можем да обиколим цялата страна без песните за теб да свършат. Но ще ни свърши бензинът. Майка ти ли те наричаше така? Понякога. Тук ли работеше? Понякога, но... беше и певица. Какво прави сега? Нищо. Ще потърся Дебора, ако искаш. Деби! За Бога! Ще ми я пуснеш, когато не трябва да тръгвам. Става ли? Става. А реши ли какво искаш? Да си тръгна.